Опалянка! Днешният епизод ще бъде много интересен, защото може да бъде и много кратък, дето се казва с две изречения. Защо? Защото какво има до мене? Toyota Land Cruiser J120. Ние какво знаем за него? Че това е най-добрият автомобил в света. Не само в България го искат, а на цялата планета. Но винаги има едно но. И какво е ното? Сега ще разбереме. Но първо, влезте напълно безплатно в Cardbox и си свалете Multibridge карта, карта за отстъпка специално за вас, за да имате отстъпки в ГТП-та в цялата страна, плюс разбира се всички бензиностанции на петрол. Но да се върнеме на Land Cruiser 120. А, вече написахте коментарчето, че вече съм объркал колите. Е, не, не съм. Днес ще ви представя един автомобил, едно МПС, един СУВ, дето всички трябва да го имаме в резервен вариант или в основен. И това е Lexus GX 470 първа генерация. Lexus GX 470 се води първа генерация на основата на Land Cruiser J120. За разлика от Toyota обаче, Lexus се прави единствено и само дълга база с 5 врати, 3 реда седалки и тук имаме 8 места. Юху! Супер! Води се средно голям пълноразмерен SUV джип, но всъщност за българските пътища си е голям, на шаси 2,2 тона. Произвежда се в Япония, но по-скоро може да кажем, че е японски американец или американски японец. Защо? Защото знаем, че Toyota, луксозната и версия е Lexus и е направен за Америка. Щото американецът, той е тъп, той нищо не разбира, обаче всъщност се оказва, че разбира и че си има неговите претенции и трябва да бъде глезен. Затова японеца вика, аз ще направим американец. GX 470 се подрежда между по-малкия RX и между по-големия LX. Lexus за разлика от Toyota се различава в предницата. Имаме разлика във фаровете, в бронята и решетката, като може ли да кажем, че са взаимно заменяеми. Да, може да заменим, ако смениме калника, предния капак и бронята, да, може да наредиме от Toyota 120. Тук обаче в фаровете имаме лупа, една идея е по-модерен, с времето обаче, разбира се, стареят и се цепат и пожълтяват, не е болка за умиране, едно хубаво полиране с едно хубаво фолио, както е днешната ни мостра, всичко е наред. Фейслифт не може да се нарече, че има, защото всяка година преработват по нещо ново, но е много важно да гледате внимателно цялото видео, защото 2003, 2004, 2005, 2006, след 2007 имат разлика в окачването и двигателите, което е много важно. Ушки нямат почти никакви разлики, всъщност се оказва, че има и малко по-късно ще ви подскажа кой модел наистина трябва да изберете. При фейслифтовете през годините външно не се променя почти нищо, освен цветовете на решетките, малко решетчицата, дръжките и разбира се джантичките и цветовете на джантичките. Като цяло корубата е една. Окачването и спирачките на Лексуса са абсолютно същите като на Тойотата. Имаме въздушно окачване, което е страхотно. Освен че имаме нивомат, имаме AVS система, адаптивно променливо окачване. Тоест, какво означава, че тя се втвърдява и се омекотява според настройките на пътя. Освен това, вътре може да си го регулирате. И малко в по-новите години, след 2005 година, имаме KDSS. Това означава динамично окачване. Върху стап штангата има контролер, който може да прави хем хода на окачването още по-голям, като минавате през неравности, хем това, което ние много добре знаем и мразиме в джиповете, че кормуваш, има едно климбуцане такова, когато караш, е това нещо вече липсва. Е, тук е яко. Какво трябва да наблюдавате, когато търсите втора употреба?
за това ще си говорим малко по-късно, защото в България са доста ограничени бройките или тези, които ги имат, въобще не ги продават, е редно да прегледате въздушното окачване. Понякога създават и проблеми и с рейката, има течове, но това не е болка за умиране, тъй като се рециклира и не е скъп. Сега ще отворим AutoGarage BG, за да видим как върват частите за Lexus-чето. Значи дискове между 60 и 170 лева. Накладки между 30 и 100 лева. Въздушен 20-50, купе 10-50. И всъщност се оказва, че нещата не са скъпи, но препоръката ми е за тая кола, тъй като е тежка, да взимате винаги най-скъпите неща или всъщност най-работещите. Това вече ви го каже майстора, но може да си ги поръчате и ще си кажете, е тя като американска има ли части? Оказва се, че в AutoGarage BG ги има. Това е страхотно. Тук даже виждам, че са сложени и леко тунингарски дискове, нарязани и продупчени за по-добро охлаждане. Обикновено започвам от 17-ки, фабричните на висока голяма гума. Може да стигнем до абсолютно каквито гуми и джанти пожелаеме. Имаме варианти с 24 цола или с огромни all-road джийски гуми. Зависи за къде, как ще ползвате джипът. All-терени ли ще са, чисто асфалтови ли ще са, или ще са чисто зимни, или ще са чисто за кал, или чисто за сняг. Вие ще го подберете според вашето трасе. Това е най-важното за един джип all-road джийски проходим. Но тук това окачване така е направено, че да съчетава комфорта и по асфалт, и по черно. После, разбира се, ще го пробвам. Обикновено този автомобил почти не се чупи. Както и да го караш, каквото и да го правиш, обслужваш ли го на време, всичко е наред. Когато тръгнете да купувате GX470 Lexus, преглеждайте автомобила за ръжди, по вратите, къде какво се случва, под праговете и най-вече по шасито, тъй като автомобила е на шаси и купето е сложено отгоре. Истински джип. Имаме цял заден мост и предно независимо окачване. Фърлите по едно око на въздушните възглавници, в какво състояние са, не се притесняйте, като чуеме, леле, тя е на въздух, става страшно, почва, не, тя е с въздушно окачване, какво ще стане? Това е Land Cruiser, това е GX470, обявиха го за най-здравата кола на десетилетието. Еволата, не имаш и ръжди, направо си страшно. Отваряме предната врата, така да се нарече, разграждаме двора и да видим какво е сърцето. Ето тук е най-огромната разлика с нашия любим Land Cruiser. И това е, ето го, V8. 8 цилиндров бензинов на Toyota 4.7, 2003 година е 235 конски сили. И най-голямата разлика, така ако може да кажем, че е фейслифт, е 2005 година, когато става VVTi. И от тук имаме 270 конски сили. Две години по-късно махаме 7-8 конски сили, там еконорми и тем подобни. За какво трябва да внимаваме? Ами тук за нищо не може да внимаваме, защото това е един от най-здравите мотори на планетата. Е, сега стана страшно. Всичките отдолу ще ме оправите и ще кажете, как бе, това се щупи, това се щупи. Да, но от толкова много двигатели, тъй като се използват в толкова много Toyota, истината е, че този Land Cruiser може да измине без проблеми 300 000 мили плюс, обслужвали се на време. Пак се объркахме, значи Lexus-а, не Land Cruiser-а, защото Toyota V8 няма. Е, да, обаче пък и Lexus с три врати няма. Е, затова има за всеки. Сега, какво трябва да си говорим? Едно от най-важните неща е, че трябва наистина да се обслужва на време. Масло на 10 000 км, ето приготвил съм ви го, Goodyear с различните спецификации за страната къде че карате или за времето къде се намирате, което ви дават по каталог. След това, задължително ангренажен комплект плюс водна помпа. Хората не ги сменят, защото казват, това е най-здравото нещо на планета, къс се ремъчето и мотора отива в кофта. Най-хубавото е, ще си кажеш, ай сега за тази американска V8 откъде части? Отваряш AutoGarage BG, най-големия сайт за авточасти в България и хоп, ангренажа е 640 лева. Не е болка за умиране,
за осмака. Вече кой майстор ще ви го смени и колко ще ви вземе, това си ваши ангажименти. Тук важна роля играе и хадото, като го вземете на 250 000 км, което е абсолютно нормално и е така в ранна тинейджерска възраст, едно хадо максимум му изпрощете, за да може мотора да стане още по-живичък. И следващото нещо, което трябва да внимавате, е, че имаме проблеми с екологията, с помпата за въздух. Понякога създава проблеми, сега не е винаги, но е хубаво и това да се види. Като цяло е здрав, надежден и безпроблемен. Не трябва да има течове, не трябва да има шумове, трябва да работи гладко и безпроблемно. С пълен кеф ще ви го запава да го чуете. Само гледай как пали, само слушай, слушай са, слушай какво става. Ето мед ти капе на сърцето, като в масло. Всички много харесват дизелчето, обаче дюзички, турбинки, нафтичката ще замръзне ли? Е, тук нищо не замръзва. Затова цяла Русия го обожава. А като кажа цяла Русия, деца вика си е половината планета. И Америка, и другата половина. Ми аз не знам къде сме ние. Проучване на Сола 5 бухал 6. Не знам. Дай как мърка. Стотинка ли да остава? Маслото ли да остава? Нещо да пипна ли? Това е положението. Затварям капака и отивам да гледам какво има вътре. Отваряме с лекота вратичката, степенчица стъпваме, дръжчица, набираме се и си сядаме. Обикновено всички външни бордове, без значение на колко километра, са износени, защото като слизаме, се изсуваме или се влачиме, като се качваме. Воланчето седи малко като на камионче, но не седи като на камионче, защото това е Lexus. Гледай, още не съм го докоснал и тръгва. Електрически седалки, разбира се, електрически волани и тук, за разлика от Тойотата, е доста по-високо оборудван. Пак има нива на оборудване, но тук нивата на оборудване се различават съвсем леко по това дали ще имаме централен дисплей за децата отзад. Ще имаме ли тъчскрин дисплей мултимедия, като вече е много ретро, даже все още така леко към носталгично може да се прехвърлиме. Имаме касетка, ако за вие децата на по 15-20 години не знаете какво е. Една е такава пластмаса, вътре с лента се пъха, чик-чик-чик и то почва да пее и да свири. Имаме музика Марк Левинстън, имаме прозорец на тавана, както се казва. Стъклен шибидах, който задължително трябва да проверите дали работи, защото понякога има оплаквания, че блокира. Хубаво е да се смазва и да се прочистват каналите, за да не протича. Ако имаме жълто и петна в тази област или е бил оставен отворен шибидаха и е валяло, или обаче е протекло през каналите. Слизаме надолу. Един от проблемите, без значение на колко километра е колата и колко е пазена, е ето това. Хоп! Цепи се таблото. Вие си мислите и си кажете, леле, била е удряна. Не, таблото от слънцето толкова гадно и гнусно се цепи, че задължително е хубаво да се претапицира. Или ефтиния вариант е ето такава подложка. Хората си знаят, дори са произвели такова нещо, дето се казва оригинално. Борд компютърче, което показва колко харчи автомобила, атмосферно налягане, наклони и така нататък. Днешната ни мостра е изключително интересна, тъй като е на 50 000 мили. Това означава, че струва много скъпо, защото е много търсен, обаче собственика му се кефи. Имитация на махагонче и от тук командваме чрез тъчскрин или бутони, мултимедията, климатроника, функциите, което е яко, а тук всъщност в жабката се намира ченджера за дисковете. По-надолу имаме пепелник, плюс зареждачка за 12 волта. Подгрев на седалките, блокаж на централния диференциал, тук системата DAC, система за спускане под наклон, плюс опция да регулираме амортисьорите, да ги втвърдяваме и да ги омекотяваме в 4 режима от комфорт към спорт.
Имаме High Control, с който може да дигнеме колата горе високо или да оставим в режим ниско, долу. Истински лос за превключване на бързи и бавни предавки, автоматик и истинска ръчна спирачка. Двоен къп холдър, в него съм наредил, разбира се, парфюмите на бричка. Имаме Super Race, имаме High Speed и отзад имаме Low Rider. Low Rider е с леко дамска миризма, така че всички пичове, още не се притесняйте, замете един Low Rider, не за жена ви, а на обратно. Пръскайте си в колата и утре да сте возили, примерно, колежката, с която просто сте колеги, но жена ви е доста ревнива, кажеш ми извинявай, обаче бричката е проблема. Момо се обадиш и му сърдиш на него. Аз съм пръскал с този парфюм, ама тук има червило. Ай, сега се почва, са червило. И те бричката и червило продават. Ако трябва и червило ще направиме, само дет се казва фамилията и семейството да са здрави. Въобще не ме интересува. После тя се возила и малко косми ще има. То кожения салон, като го поддържаш редовно, ето, хадо спрече, защото то... Хадото тук, само за да освежиш, то няма друго какво да и направиш, ето имат хадо за кожичка. Пръскаш, бършиш и кожата се поддържа. Защо? Защото на Lexus GX470 кожичката му е малко кекава и воланчето се люпи и салона. Затова е хубаво да поддържате редовно. Някои от вас почват, реклама! Ма тя рекламата е полезна и тя е за вас, защото иначе как се оправдаеш на жена ти, а? Как ще пръснеш тук? Пъс! Как ще оправдаеш парич? Кажеш, купил съм парфюми от бричка, бе, жена. Ето ти един на тебе. Задната вратичка, леко късичка. Обикновено на всички са дълги, тук е късичка, защото е сбито. Но пространството за влизане и излизане не е никак малко. Един от най-големите кефове, че GX-а е с осветяване на степенката. Да видиш къде да стъпиш с крачето. Дръжчица и се качваш. Влизаш и сядаш. Комфортно е. Пепелниче все още, не пушете. Електрическо стъкълце, климатроничето духа отзад. И го регулираме. Дигитално. Ето разликата от Тойотата. Хоп-хоп. Мултимедия за слушалки. Може да си усилваме и да си намаляваме. Подлакътниче. Двоен къп холдър. И кожени джобчета за седалките. Яко. Сега ще отидем на третото място. Пускаме седалчицата, имаме краченце за закупчаване. Какво чуваме? Компресора как помпа, защото натежаваме отзад. Дърпаме дръжчицата и имаме седалка. Изключително вече да знаете, че е тясно, тъй като е почти и единствено само за дечица. Седиме по-наниско и сме се сгънали доста. 8 места, ако са дечица отзад, да, иначе не. Но, дет се казва, двама души могат да се транспортират до някъде, ако се наложи, в лоши атмосферни условия. Обаче си е 8 места. Това е положението. Задницата е почти неразличима от Land Cruiser-а. Защо? Защото са абсолютно еднакви. Според текстрите и модела ще видите, че има заден спойлер, който е прави доста по-красиво, но той работи така, че да не се цапа задното стъкло и цялата задница, тъй като американски е с малък джоб за номера и трябва да бъде квадрат, но най-големия пенис е, че да не се чуете, ако си поръчате от Америка и Канада през Most Auto, разбира се, дали ще преправяте стопове. Не, защото всичките си пристигат с оранжев мигач. Тоест, Тойотата е помислила за целия свят. Може си я караш, без проблеми, отиваш и минаваш през ката. Има опции някъде в Америка да е с червено, но не е толкова трудно да се преработи без проблеми. 2003 година излиза,
и може да тегли 2300 кг, 2,4 вече, преправят нещата и може да тегли до 2900 кг, което е страхотно. Ако имате теглич, всичко ще бъде супер. Квадрат малко надстърча, да умислят тия зад вас. Тези, които ще искат да карат на газ, ще им подскажа нещо много пинищиско. Купуват си една задна врата от моргата втора употреба, да не е изгнила, да е здрава, с задна резервна гума, защото има и Land Cruiser-и по този начин с резервна гума отдолу. Вадиш отдолу резервната гума, слагаш я отзад на задния капак и отдолу си слагаш, разбира се, газовата уредба, което става страхотно. Задната врата се отваря настрани, леко трябва да се отваря и разбира се да не е увиснала. Обикновено увисват кога? Когато имаме резервна гума отзад. По този начин натискаме навътре и застопоряваме да не се връща вратата. Какво имаме тук? Тук имаме цял набор с инструменти и крикове и клещи. Японска работа. Колонки в задната врата. Искам да видите колко е малък багажника обаче, ако сте 8 човека. Затова задължително багажник на покрива, ако ще возите повече хора. Но, ако прибереме седалките и ги извадиме и ги махнеме, имаме много огромен багажник. Ще каква дръжчица има да си затвориш вратата, обаче нямаш дръжчица да си я отвориш, защото нямаш работа да слизаш, те ако сте качили, мога да затвориш. Не дърпай, не кърти, леко върни, дръпни и затваряш. Дойде момента да покараме по асфалта, да видиме дали се климбуца, да видиме дали са активни тия стабилизиращи щанги и после малко, дето се казва, на полянката. Да видим как е с V8-цата, че ние с Land Cruiser видяхме, че той върви направо и нищо не усеща. Сега да видим като има сила, какво става. Осмак. Палиш осмака и разцепваш газарите. Автомата едно към едно като на Тойотата. Хоп! 5-степенен автоматик. Единствено и само. Волана е малко тежък докато тръгне автомобила, защото, за съжаление, нямаме сервотроник да се втвърдява и да се омекотява, но в момента в който се задвижи колата е достатъчно лек. Малко на едно место е по-тегъв, но няма как големи са гумите. Изключително плавна и мазна кутия, изключително плавна и мазна возия, изключително плавно и мазно движение. Ще го повтарям около 400 пъти. Въобще не искаш да даваш газ. Така мъча се да ви пресъздам усещането от лекотата на управлението. Леко така, хоп, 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 хоп по неравностите. Пускаме го на най-комфорт. И почва такъв леко да подплува, но не се клати. Плува, не се климбуца. Под лакътничетата са мънички и малко леко неудобни. Щеше да е удобно да са малко по-големи, но това може да си го коригирате вие да си го изшиете. Айде да го втвърдиме сега на максимум. Искам да ви кажа, че втвърдяването на автомобила не е да се вкучани като при колите и да стане т-т-т-т-т-т. Всичко е съвсем малко от другата граница, но всъщност е достатъчно точно толкова, че да ви върши работа. В момента съм го сложил на спорт и той пак е комфортен, но леко тези плуваници ги убира. Точно колкото ни трябва. Колата не е изключително бърза. Колата е силна и мощна с нейните 270 конски сили, маневрене, за този голям джип завива чудесно. Даваш му газ от 0 до 100 около 9 секунди, но усещането е, че е много бърз. Имаш нужната сила да изпревариш, имаш нужната сила да скочиш от място. Много е скуклив. Наистина от место скача адски много. Спираме и даваме газ докъде. И много отскача. Уф! Началото е много скуклив и нагоре вече просто е плавен и се ускоряваме адекватно. Моя съвет е, ако ще купувате Lexus GX470, е да го търсите около 2006 година, след 2005 година. Заради двигателя, за да е VVT-и, за да е около 270 конски сили, да не е по-слабия. Не, че слабия е лош, просто ако искате да се возите, да карате комфортно по черно и не ви трябва тази сила, и 235-цата е адекватна.
Колкото е по-нов като година, толкова по-добре, за да е по-пресен. И най-вече гледайте километрите и състоянието. Любимия въпрос. Тъй като е 5 степен на кутията и всеки човек ще си мисли, че ще бъде прекалено харчеща, истината е, че не е така. Колата нормално каране харчи около 15-16 на 100 градско, ако карате леко с трафика, по-ограничени. Ако искате да ви отскача джипа, няма да харчи 15. Извън градско харчи толкова, колкото карате, 140-14. Отиваме при един от най-интересните моменти – цената. Влизаме в нашия регулатор Mobile BG и какво забелязваме? Забелязваме, че има 1, 2, 3, понякога няма нито един, понякога има до 4. Истината, че много бързо се изкупуват тези джипове. Аналога на Lexus е Toyota. Има бензинови, само че бензиновите са 6-4 литрови, които са малко по-слаби като мощност. Ако искаш осмак, единствено и само Lexus, между 30 и 35 хиляди. Тук е момента, където ще ви помогне Most Auto. Ще си поръчате от Америка или от Канада, те ще ви го доставят. Слизаме от асфалта, пускаме на комфорт и вече започва да става интересно. Виждаш някакви неравности, в същото време ги поема като в масло. Няма шумове, няма звънтене, няма гармене, няма удари, няма нищо. Вървиш с лекота, искаш да се движиш по-бързо. Даже като дигнеш малко скорост, колата почва направо да лети по черпата. Ао, къв кеф. Е, харесва. И ме забавлява. Значи, абсолютно убеден съм, че друса доста повече от Лексусчето. Категоричен съм. Даже като го гледам и колко харчи, не знам колко е бърз, но може да се окаже, че с Лексуса май ще стигна на такива места, дето с то летящия няма да стане. Топ гир, че бюджет имат, ама с нищо не отстъпва и бричка. Да поръчаме специално правителствения хеликоптер само заради два кадъра и да му кажем в колко часа трябва да мина като на нас ни отдолу. Той два пъти излита между другото, ама викам не сме готови, айде обратно, айде пак и се зна. Те знам, отидех си 2-3 тона там горил хеликоптерно, ама това е положението. Са... Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, бричка.com, Facebook, Instagram. Влизайте във всички брички.com, за да видите коя седмица, къде, какво се случва и къде да отидете да гледате. Не да ми викате, аз това го изпуснах и в същото време отдолу каквото съм пропуснал да допълвате, за да може колегите да се информираме, защото това е нашата сила. Защото обединението, съединението прави силата. А какво е заключението за Land Cruiser ли? Това, което ви казах в началото. Всички искат Land Cruiser, а ние всъщност искаме GX470. Ако го намериме на малко километри, ще имаме добър, представителен, безпроблемен, не биеш на очи, уважаващ автомобил, с който с лекота, по мед и масло, ще отидем навсякъде. Харесвам те, признавам си. Не мога да кажа абсолютно нищо. Единствено, бихте взел бял. Че това синьо е едно такова, на никъде не ми бие, симпатяга си, обаче беличък. Белбате! Раде, завърни малко, да! Айде, Раде, тука, да, айде! Раде, едно приятелче тук от центъра. Не знам какво работи, ама нещо хеликоптера, самолета, се е нещо по новините. Станахме много политически разстроени.